Здравейте, остава още час и половина до края на състезанието. До сега ви направихме съпричастни на това, което се случва в първите три сектора А, Б и С. Сега предстои да видим как върви риболовната надпревара в секторите Д и Е. В момента сме в сектор Д, който е първия от западната страна на моста и може би първият човек, който ще видим, на който ще обърнем внимание, е нашия състезател Логи, който лови в трети бокс. Райдовски ден се представя много добре, доколкото разбрахме от нашите съгледвачи. Рибата, която лови, ще му гарантира, ако продължи така до края на състезанието, много престижно място в сектора. В трети бокс на сектор Д виждаме нашия състезател Огнян Райдовски, който по данни на колегите от спортно-техническия екип, който стои зад него, се представя до момента много добре. Оги има уловен един шаран, няколко каракудия, в момента лови дребни рибки на късо. Според данните около събитията в сектора и улова на останалите състезатели, Оги би трябвало да се класира на някои от по-предните места, което от своя страна ще окаже добро влияние върху класирането на българския национален отбор в края на състезанието. Виждаме, че той е минал към риболов на късата дистанция, но в същото време захранва и навътре на дистанция от порядък около между 25 и 30 метър, очевидно за да бъде в готовност всеки момент да вкара в употреба мачовата пръчка и да извади някой шаран или каракуда. Калин Митранов е седнал до него вече много близо. Капитана Калин Митранов е точно до него и му дава указания как да действа и какво да прави. Но той сега, както вижда, по всичко личи, ще продължи с риболова на късо поне още известно време. Много добре организиран българския отбор и от към не само като състезатели и капитани, но и като екип зад линията, който помага, обменя информация и във всеки един момент капитаните и състезателите получават информация какво се случва в останалите сектори. Ако се наложи да правят някаква промяна в играта, да я направят на време. Въпреки че според мен едва ли бягат от предварително изработената тактика. Да пожелаем успех на Оги. Да, успех не само и на него, и на всички останали български състезатели от националния ни отбор. Току-що разговаряхме отново с капитана на Люксембург, господин Шмидт, който въпреки напредналата си възраст тича по цялото трасе, за да гледа как се представят неговите и другите състезатели. Той каза, че в този сектор според него риболова е по-добър, докато в крайния сектор кълваните са доста по-малко, но каза, че това нищо не означава, тъй като рибата се движи и в някакъв момент пасажите могат да се изместят и в най-западната страна на канала, където е този последен сектор с по-малкото кълване. Направи ми впечатление, че подобна прогноза направи и по време на тренировките Тамаш Валтер. Да, може би. Това са хора, които много разбират от риболова. В състояние са да определят, да кажат къде би отишла рибата, ако духа вятър, да кажем, от източна към западна посока или обратно. Къде би се концентрирала, ако както е в момента ситуацията, водоема да бъде като леген, както се изрази колегата от Македония вчера. Ето сега виждаме, че друг състезател също беше преминал на късо. Това е този в D6, но обърна сега схемата и започна да лови пак с ваглера. Колегата му в следващия бокс D7 току-що направи едно неуспешно засичане и така по жестикулацията му се разбра, че е изключително недоволен. Започва вече най-трудната игра с рибите, защото повечето от тях буквално ще отказват вече. Зависи да стигат докато вървяхме до тук, линиите на състезателите. И прогнози, че точно сега пак трябва да се поактивизира кълването и последния един час да бъде доста силен от към риболов. Аз бих се радвал да бъде така, за да видим повече огънати мачови пръчки и разпънати ластици.
Това е най-зрелищната част от състезанието. Но както и да е, виждаме, че се ловят риби, макар и като бройка да не са чак толкова много в сравнение, да кажем, с световно първенство, което се провежда на Бабушки, Платики и Оклей, където рибите са повече като бройка, има по-голям интензитет на вадене, но пък като грамаж са по-малки. Тук, както казахме, интригата е кой ще лови шаран. Един шаран те праща напред в класирането. За щастие, нашия състезател Логи Райдовски е успял да свърши тази трудна работа. Днес имаме шаран. Да, днес имаме шаран. И шанс наистина да се изкачим в класирането. Виждаме тук в бокс номер 11 на сектор Д унгарския състезател Имре Сакович. Разбира се, фокусираме вниманието си върху представянето на всички състезатели от тази държава, тъй като те бяха временни водачи в класирането след първия състезателен ден. Доколкото разбирам, при него риболова върви чудесно. Той е успял да улови един шаран и около 10 на каракуди, което е един доста добър резултат, плюс още няколко дребосъка. Контролерката ме информира, че в фиша му има записани общо 17 риби. Така че при него нещата се развиват добре, което не е за очудване, тъй като Унгария показа вчера отлична отборна тактика и с едно първо, 3 втори и едно пето място успя да поведе класирането по най-категоричен начин. Нищо чудно и те да спечелят световната титла. В момента те правят страхотно дерби с Италия, Чехия и Англия за първите места. Бях информиран обаче, че за разлика от другите сектори, където на англичаните общо взето им върви риболова, в предишния сектор С техният състезател беше ловил само една каракуда до някъде в края на втория час от състезанието. Говорихме точно, че подобни потъвания на един състезател могат да се окажат решаващи за цялата отборна игра. Да, тъй като ако някой се класира в последните места, му се начисляват 14, 15, 16 или 17 наказателни точки, което е истинска катастрофа и е в състояние буквално да свали отбора много надолу. Виждаме Томаш Миндак от Словакия. Единият от двамата състезатели, който вчера имаше мал шанса да бъде определен, да даде проба за допинг. Томаш в момента е преценил, че по-удачният вариант в този случай е да лови на късо и търси мънички слънчаци на дистанция от 1,2 м от брега точно пред него. В гребния канал и слънчеви риби, и оклей, и дребен кефал, всичко може да се завърти на тази дистанция от 1,5 м, 2 и да даде шанс на състезателя да запази добро класиране, ако е успял до този момент да натрупа килограми. Той вади буквално дърпа и също една след друга риби, макар и ние измерихме на нашия състезател в предния сектор, че той ги лови през 5 секунди, докато при Миндак тая пауза е малко по-голяма, 7-8 секунди може би, и дори и повече, но момчето каквото може прави, още повече виждаме, че и капитана на отбора е в неговия сектор и му дава на път си. Сега се намираме в бокс номер D22, където лови прочутия англичанин Уил Райсън. Нашия голям състезател Юрий Цветков го наблюдава почти през по-голямата част от времето и сега ще ни разкаже как лови англичанина и как върви битката му с френския състезател, който лови в следващия бокс точно до него. Здравей, Юрий! Здравейте!
Интересна наистина битка, два съседни бокса. Стратегиите им съпоставими ли са или ловят по коренно различен начин? Според мен са съпоставими, като през цялото време се дебнат един друг. Дохранват по може би 3, понякога 4 топки храна, в която има много, така не мога да преценя дали е фуил или хирономус, защото взима от две различни места. Но се вижда, че червене е стръвта. Другото, което знаем е, че имат умрели черви, червени. Изпънат червен ползват. Изпънат червен. В момента наистина са равни и не се знае кой води. Какъв е улова горе-долу? Резултатът какъв е? По колко горе-долу шаран е? Франсето е с шаран по-малко, но има повече каракуди. Направи ми огромно впечатление, че той избяга веднага от далечната дистанция на Райсън с идеята да е колкото възможно по-далеч от него и го остави да си лови отпред почти сам, почти като тапа е в момента Райсън. Француз налови между 25 и 30 метър, може би някъде в тази зона. Да, по-скоро към 25-я, докато англичанина е доста над 35-я, може би 40-я метър. Като нещото, което ме впечатли е, че те не използват въобще глина, дохранват с храна. След втория час започна да дохранва Райсън. В началото хвърли може би 80% от храната си, повече от 6 литра готова захранка, половината от която му беше много богата на месо, основно на фуил и хирономус. Подобна е стратегията на италианците в вчерашния ден с такъв подход към риболова, направиха отлични резултати. Аз останах с впечатление, че те дохранват постоянно, много по-ритмично, с малко по-малки топки, но с много повече глина или само глина. Което според мен е по-правилният вариант. Но не очаквах стратегията с чиста захранка да работи толкова добре. Дори обратното, бях убеден, че няма да се получат нещата. Ние в нашото първенство избягваме оклеите и дребните риби, които ни пречат. А в момента виждам как той ги привлича нарочно, за да... Пред него ври от оклей буквално в момента. Можете да покажете... Около неговия ваглер в момента ври от оклей, за разлика от примерно съседните ваглери, където дребосък почти няма. Според мен нарочно го прави, за да създаде суматоха около петното, където в самата захранка има и по-едри частици. И по този начин привлича по-едрите риби. Тоест не руши риболова си. Неговата идея е да създаде паника отгоре в горния воден слой, за да привлече по-големи риби, шарани и каракуди, които да му кълват на хранителното петно на дъното. Според мен те наблягат основно към шараните, търсят ги най-вече тях. Каракудите с белия червей, който не е бял реално, е бойдисан в червено червей, прехранва каракудите. Каракудите ги търсим основно с фуил и хирономус. Избягваме да слагаме бял червей, защото бързо ги прехранваме. Но въпреки това фащат и по някоя друга каракуда, но малко. Наистина малко каракуди фащат. Акцент на много места в състезанието и за двата дни е шарана, не каракудата. И това може би наложи подобно разнообразие, буквално от стратегически решения, за да могат да бъдат привлечени тези риби. Да, изключително интересно първенство. Аз съм раздвоен до някъде. Много съм щастлив, че съм отзад и мога да видя наистина в действие различната стратегия. Канала наистина ни показа, че е много коварен, а не случайно доста именити състезатели вчера останаха по крайните позиции. Явно не им стигна времето да опознаят много добре всяко едно място. Дори Алан Скотор на Дасилва... Алан Скоторън го наблюдавам 5 дни подред.
Следа всяко едно решение негово, което взе. Вчера имаше мал шанс шарана му да бъде закачен в линията на съседен състезател и заради това остана назад. Но дори на това място в тази ситуация той пак беше готов да се измъкне. Мал шанса наистина му попречи. Но това е риболова. Трябва и късмет. Ситуация със ситуация не си прилича. Юрий, благодаря за този коментар. Ще проследим и следващите минути от финалния манш, в който Уил Райсън ще се опита наистина да направи всичко възможно, за да улови поне още няколко шарана. Благодаря и аз. Мисля, че ще успее. Надявам се да гледаме новия световен шампион. Благодаря. Междувременно тук в 21-ви бокс се случи една куриозна ситуация. Състезателят от Черна гора Желко Попович, който ловеше дребосъци на късо, както се хващаше слънчевки, изведнъж пръчката му се огъна много под на толстолоб, но рибата естествено се замина веднага, тъй като той лови със съвсем дребна кука, нали? И толстолоба не се бори, освен всичко друго. Току-що Юрий ме информира, че това му се случва за втори път в състезанието да закачи голяма риба на дистанцията от 1 метър от брега. Виждаме, че сега и французина е прав, т.е. на неговата линия на мачовата върица има риба. Французина вади риба, да. Сега ще видим каква е. Може би е каракуда. Внимателен е, може би е каракуда. Бързо върви макарата. Ако искате да се преместим зад французина, за да видим той как лови, при него как са нещата. Французина Микел Борсо, който видяхме да води люта битка срещу Уил Райсън, също е страхотен риболовец. Колегите, които бяха зад него, ме информираха, че при последната каракуда, която извади, той е направил много бърза смяна на стръвта и от Вердева се преминал към употреба на бял червей. Мартин Йохансон вади нещо, което според мен е със сигурност, ако не повече от кило, то поне 1 кило. Не бърза и успя. Не бърза и успя, да. Браво. Браво на чешкия състезател. Браво на шведския състезател, защото наистина беше изпитание да извади този шаран. Рибата е със сигурност над килограм. Сега донесе престижно място. Нека сега се принесем 2 бокса по-нататък, където лови състезателят от Полша Адам Немец. Направим впечатление, че рънера на френския състезател, който беше до Уил Райсън, се беше принесъл тук. И когато го попитах преди малко защо стои зад поляка, а не зад неговия човек, той каза, че играта на поляка е твърде интересна и той като част от екипа трябва да знае по какъв начин лови поляк. Според него немец в момента върви на 3-то място в секторното класиране, докато първите двама са французина и Уил Райсън, като рънера дори изказа прогноза, че с тази последна каракуда, която французина улови, може би е излязъл първи пред Райсън. Какво му носи този успех? Разбира се, това не означава още нищо, тъй като има още 1 час. Но според френския рънър Адам Немец, полякът, върви някъде около 3-то място и може би това ще бъде челната тройка. Въпросът е кое място ще вземе, как се разпределят местата в края на манша. Разбира се, това беше преди шведа да извади шарана. Така, че сега може и той да се намеси, да. В 34-ти бокс на сектор Д виждаме унгареца Жолт Силаги. Информирани бяхме, че той има 1 шаран и някакво количество каракуди. Очевидно е, че няма да бъде в челната тройка в крайното класиране на сектора, но много успешно представяне има. В такъв случай не е лош улов, който би могъл да му стигне за 6-7 място някъде.
колега, който пък гледа състезанието, изказа прогноза, че поляка може би е повел класирането, тъй като имал 3 шарана в живарника, но в крайна сметка ще видим. И закачи още една риба, даже в момента го виждаме. Да. Въобще рибата тук се активизира. Виждаме в сектор Е, вдясно от нас, състезателя, който е на тапата, вади не лошо парче. Една прилична каракуда, която влиза в живарника. Разговарях току-що с техническия делегат на ФИПС Ролан Марк от Белгия, който е главният организатор на състезанието. По негова информация, лидерите от вчерашния ден, Унгария и Италия, днес не ловят толкова добре, за разлика от другите два отбора в челното класиране в топ 4, Чехия и Англия. По-рано се спомняте, ние ви излъчихме как белгийският състезател Ерик Дивенти успя да улови трофея на Мур с тегло 3,5 кг. От белгийския лагер добавиха, че Дивенти успя да го извади с щеката на 13-я метър, след което от белгийския лагер уточниха, че тая тактика с риболов с щеката им е дала същия резултат и при друг състезател, който е уловил също амур с подобни габарити. Така че белгийците днес може да се очаква да се класират по-нагоре. Те правят добро представяне, след като вчера завършиха на 13-то място, на 2 места след България. Така че очевидно и ние ще имаме конкуренти за влизане в челната десетка. Безспорно днес много отбори ловят добре, прочели са си домашното, научили са си урока и днес наистина демонстрират още по-добро отборно поведение и още по-добър резултат, отколкото вчера. Да, точно така. Всеки е внесъл нужните корекции. Ето виждате, че чат-пат дори на матча излизат и по-дребни риби. Тук състезателя в бокс номер Е5 лови една бабушка, мисля, че. Световният шампион от последното първенство през 2015 година Юрий Сипцов от Русия. За него вчерашния ден не беше кой знае колко добър. Той се класира на 5-то място в сектора си. Сега контролера ми каза, че той има 3 по-големи риби от стегло около килограм, най-вероятно шарани, и може би 4 или 5 каракуди, което за този сектор е съвсем не е лош резултат. Но едва ли ще му даде възможност да навакса това голямо изоставане от първия ден? Нямаме информация до тук как се лови, как върви риболова по-нататък. Това, което ни каза капитана на Люксембург, е, че това е най-слабия сектор като риболов, така че ако Юри наистина има 3 шарана в живарника, би трябвало да бъде някъде на предните места. The same as Sean Ashby's today. You know, on this venue there's some areas, I mean, you know, you look at the Italian here, he's only, 3-4 pegs away from Steve Hemingway, and the Italian is really struggling for a bite. He has 4 or 5 fish. Steve Hemingway has caught a lot of fish, and this is the problem with this venue. You have some areas with not so many fish, and for me yesterday I was unlucky that I was in an area with very few fish. I think really that the result of mine was quite good from the peg, because I caught some fish very late in the day, and 10 points is not a disaster, because everybody I think will have some not so good results. So, you know, at the moment we are doing very well. We have 4 very, very good fishermen, and then 1 that is really struggling again. So, you know, it's the nature of the rowing course. It's not cut and dried that, you know, the best angler will catch all the fish, because whether it's, you know, the bottom, or whether it's the big fish that don't count, that come in the peg and spoil it, I don't know the reason. But, you know, at this minute in time, it's very, very close. I see. Okay. Thank you. Thank you very much. Успяхме да разговаряме и с самия Алан Скотърн, да разберем риболовец номер 1 в света Алан Скотърн, който днес е резерва в националния отбор на Англия, заради това, че вчера се класира чак на 10-то място. Разговаряхме при това и с капитана на Англия Марк Ади, който каза, че самата смяна е извършена по желание на самия Алан.
Сега той заяви, доколкото разбрах, че един от проблемите на мястото на канала е такъв, че има участъци, където се концентрира повече риба в сравнение с други, където пък има по-малко. И даде за пример представянето на английския и на италианския състезател, това, че може би италианец лови повече. Точно така, той успя да направи сравнение. На места, които са относително близо едно до друго. Обясни точно това, че наистина на дъното на канала се образуват тези места, където рибата се завърта повече. Всъщност това дава шанс на някои от състезателите да ловят по-добре. Да, всъщност това прозвуча и като, не бих казал оправдание, но по-скоро като обяснение за недобрия му резултат от вчера, че той се е паднал в място, в което просто не се върти риба, независимо от това дали лови Алан Скотър или лови някой друг. Без значение кой е там в момента. Според мен друг от аргументите му е този, че той мисля, че в петък или в четвъртък тренира в същия участък, в който беше ловил, в който след това лови на състезанието. И ние тогава дори пожелахме да говорим с него, но самия той помоли това да стане след церемонията по откриването, тъй като риболова не му върви, за него е много важно да вземе мерки и да се опита да го подобри. Изключително е важно, защото той е консултант на един от големите производители на риболовни принадлежности също така, както и Валтер Тамаш, както и повечето световни звезди. Това са хора много тясно свързани с риболовната индустрия. Доколкото виждам, това може би е каракуда. Сравнително бързо я вади Веско, не чака. Това е неговия риболов. Всъщност той много добре се справя тук на гребния канал и в трите кръга на републиканското. Да, отличен риболовец и много симпатичен и добър и като човек. Може би е добре да потърсим информация от някой от нашите колеги, да ни разкаже повече за представянето на Веско. Как се представя до момента нашия състезател Веселин Василев? При нас риболов тръгна малко трудно. Отначало имахме няколко фанати риби. Каракуди основно. След това изчезнахме, ловихме доста време на късо, което някаква тактика така на отбор, като има паузи, човека да не стои да чака. Да, поне да се трупат някакви грамове. Да, едни грамове, защото така той едни 30 рибки отпреди ги лови за 10-12 минути, а това е една каракуда. И след това пак проверяваме, имаме един шаран фанат. След това имаше на 2 каракуди, след това пак ловихме на късо. Мисля, че сме много добре. От лявата ни страна човека лови по-добре. Има 4-5 шарана, но той вчера беше първи. Има време доста, така че съм сигурен, че ще фанем още един бонус. С още един бонус със сигурност влизаме в тройката. Пожелаем. Дори място в петицата няма да излезе. Не, в никакъв случай. Даже от 10 нагоре всички момчета днес са добре. Даже мисля, че в генералното 2-3 места отиваме нагоре. Да не кажа 4. А да видим какво ще стане. Нека мине. Последния час ще го коментираме пак. Окей, мерси. Сега сме в бокс 17, където лови италианеца Франческо Ревербери. Бяхме информирани, че той не се представя кой знае колко силно. Според поданни от контролера, той има около 6-7 каракуди и нито един уловен шаран, което за отбор с амбиции като Италия е доста по-силен резултат. Може би затова зад него е застанал капитана на Италия, за да му дава напътствие и указания да се опита по някакъв начин да извади един шаран, който би го предвижил по-напред в класирането. В бокс 21 е другия силен състезател на Белгия, Ханс Лигерс. Контролерката ни информира, че той има половени над 20 риби. Разбира се, една част от тях по-дребни. Вероятно един шаран има в живарника му, плюс каракуди, така че и той ще бъде, може би, в първата половина на класирането. Търпението ни беше възнаградено. Ханс Легърс закачи една добра риба. Тук не е имал голяма риба, предимно каракуди и дребосъци. Но сега видяхме как аванса му изсвири пронизително. Като за презентация пред камера. Да, точно. Как успяваме обикновено да сме на точното място? Днес
Успяхме да заснемем една от няколкото половени големи риби над 3 кг. Определено риболова днес на отбора на Белгия върви успешно. Да, Je krijgt een grote pindier als je die ook vangt. Указание лично от Роланд Марк. но интересното е, че той му ги дава на фламандски, тъй като Ханс е фламандец. Той също участваше в Фишолмания заедно с Ерик Дивенти. Това са наистина двамата най-добри белгийски състезатели. Megpróbáltuk a füst, ahogyan a Sákó mondta, az nem jött, most megint csináljuk a naphalat. És az jön. Nem értem. Информираха ни, че Ханс също е любител риболовец и работи в фирма за производство на козметика. Виждате колко така внимателно и целенасочено борави с пръчката. Най-вероятно това ще бъде неговата важна риба, тъй като с 15-16 каракуди в живарника, ако добави към тях един шаран, Това ще бъде наистина сериозен скок на кантара. Да. Впрочем, Белгия е един от противниците на България за влизане в първите 10. Нашите завършиха вчера с 36 точки, белгийците имат 39, но днешното им представяне също е много добро и ще има голяма битка за местата в топ 10. Притегна здраво, аванса не отпуска в момента въобще рибата да върви. За живота си. Ето я. Виждаме го, изнесе го нагоре. И вече е в кепчето. Да. Това е шаран с тегло килограма, може би и малко повече. Браво на него! Под наблюдение е бокса на Стив Хемингрей, състезателя на Англия. Лошото е, че нямаме информация какво е уловил до момента, но бихме могли да потърсим. Сега ще се опитаме да разберем, да. Виждам, че в първия час има 8 риби, във втория 5, а в третия 7. Сега само трябва да разберем какви са били те. Това са общо 20 риби в неговия живарник, но дали има шарани при него? Информираха ни, че има най-малко 3 шарана в живарника му. Ето сега видяхте как му се скъса прашката, но той веднага взема друга. Интересното е, че, както и вчера споменахме, между другото, всяка прашка е напълно различна от другата. Предполагам, че те играят с прашки на дрена, на напълно различна далекобойност имат. Една е предназначена за изхвърляне на по-тежка храна на далечна дистанция, друга за храна за по-близка дистанция, трета за пелетя, четвърта за нещо друго и така нататък. Но ако има 3 шарана в живарника, за него това е един нелош резултат. Чухме и самия Алан Скотън, който каза, че за сега риболова на Стив върви много добре. Да, и вчерашния, и днешния ден той се представя успешно. Алан го похваля наистина. За Англия е много важно да влязат в тройката. Може и да не са шампиони. Голямата атракция на всяко световно първенство. Едно, че в състава им са едни от най-великите риболовци на света. Второ, че с тях пристигат ред легенди и бивши звезди на състезателния риболов. Отделно виждате, че те разполагат с един огромен екип за подкрепа. Зад всеки от тях стоят по 4, по 5 човека, горе-долу, колкото зад българските състезатели, то при положение, че ние все пак сме домакини. При тях това е всъщност една страхотна индустрия. Доста състезания се излъчват пряко или на запис по телевизиите, в това число и Sky Sport.
Това, което ме изумява е, че те въобще не са статични. Напротив, целият екип обикаля, търси информация, оглежда непрекъснато в съседните боксове, другите сектори, как се развива риболова. Те наистина са търсещи и много аналитични хора. Ако ги сложим по 5 човека за състезател, както е тук, 5 сектора по 5, 25 плюс 5 състезатели, това са 30 глави, които мислят как да се надхитрим с това проклето същество на дъното. Тук междувременно на канала ситуацията се промени, задуха източен вятър, което ще създаде течение в водоема за последните 20 минути. Интересно дали то ще окаже някакво толкова съществено влияние върху риболова, тъй като се касае вече за не особено много време до финала, някъде около четвърт час. Да. Така че едва ли някой от състезателите ще прибегне до съществена промяна в тактиката заради духането на вятъра, или дори ако го направи, това може би ще стане чрез просто смяна на един матч с някой друг. Може би дистанцията ще бъде променена, но в никакъв случай нищо повече няма да се търси. Евентуално, ако се появи, разбира се, шанс и късмет някой от големите трофейни риби в гребния канал да излезе на някои от вариците, това ще бъде добре дошло. Може да отбележим, че от началото на тренировките в понеделник до днес най-голямата риба, която се улови тук, беше един бял амур около 6 кг, който, че и повече над 6 кг, който струши въдицата на руския състезател, щеката му стана на 2. Разбира се, той успя да извади рибата. След това въдицата му беше ремонтирана по най-бързия начин. Дори в момента той може би лови с нея. Това го споменахме и вчера. Руснаците могат да се похвалят, между другото, и с един уловен сом тук на канала, около 3 кг, може би беше. На тях очевидно им върви да хващат такива по-особени риби извън масовите видове шаран и каракуда. Има съдбата е благосклонна към тях, наистина често се получават тези събития. След този случай в сектор номер 15, когато пък карат руснака да се върне каракудата обратно, тъй като е докоснала линията на гръцкия състезател, влязла в неговия сектор и двете линии са докоснали. Това пък е лош късмет, но един ден върви, друг път не. Най-добрият пример за това е Алън Скотър на това световно първенство. Но макар че тези неща и на най-добрите. При него, ако при него въобще става въпрос за късмет, то единствено, ако жребия има някакво влияние, както самия той обясни, при него случайност няма. Няма да има нищо случайно и в излъчването на новия световен шампион, което ще стане буквално само след един час. Ще знаем неговото име. След час няма да стане. Не. Някъде около 16:30, 17 часа, може би вече ще има информация за това, кои са първите в отборното и индивидуалното класиране. Макар че може би неофициално, още около 15 часа би трябвало вече да има яснота, поне за отборите в челната тройка, кой е първи, кой е втори и кой е трети, но всичко е на ниво maybe, може би. Докато Цар Кантар не покаже, докато не бъдат обработени резултатите, ще ги обявим веднага, щом ги получим и ние. С Гавор Маджар, който очевидно е получил указание да започне да лови на късо, тъй като може би в тези последни боксове на сектор Е вече няма риба, не се е завъртяла, така че той 20 на минути, в оставащите 10 на минути ще лови дребосъци. Край на състезанието се оказа най-разнообразен и матч, и щека, и къса въдица. Всичко, да. Изключителен спорт е риболова. Прави впечатление, че хората, които са тук на гребния канал и които взеха участие в това 63-то световно първенство,
бяха на изключително ниво. Дори тези, които са новобранци, които за първи път идват, които са дебютанти, демонстрираха така много позитивно и много уважително отношение към целият този формат. Поначало, ако се абстрахираме от тази висока класа на риболов, която видяхме на световното, това занимание в чисто любителския му вид също е много интересно, изключително вълнуващо и много добър вариант за прекарване на свободното време. Освен това, риболова създава нови връзки, нови приятелства, прави хората по-добри. По-задружни. По-задружни, да. Значи, особено тези, които са в риболовните клубове, нали, членуват, те се членуват в една тяхна собствена си общност. Не на последно място, разбира се, че всеки риболовец и природолюбител, много клубове действат и в това направление. Ето сега виждаме тук се води някаква люта битка. Добра риба се е закачила на въдицата на състезател в сектор Е. Ще видим кой, да видим кой е това. Е28. Добра риба за Вадим Лазицки от Кипър. Вадим Лазицки от Кипър. Кипърският отбор дебютантите. Е това първенство и в тях дори участва един български състезател Димитър Димитров, плюс жители на Кипър, които са всъщност от бившите съветски републики. Техният капитан също е с такава фамилия. Рибата наистина е добра. Наистина става въпрос за голяма риба, не за шаран от тези от килограм 2. Определено това е нещо сериозно. Сега ще проследим много внимателно. Страхотен финал за отбора на Кипър и за Вадим Ласицки. Нека да видим първо дали ще успее да го извадя. Ясно е, че става въпрос за наистина голяма риба. Ще му коства голямо усилие. Да кажем, че до края остават 8 минути, той трябва да използва това време. Вадим беше информиран от капитана на Кипър, че остават още 8 минути, ли каза? 8, да. Междувременно капитанът ми обясни, че всъщност това са хора, които той лично живее от 25 години в Кипър. Наистина в Кипър и в Гърция има много голяма диаспора от руснаци, от хора от бившите съветски републики. Да кажем, че по регламент Вадим... Те са вкарали любителския риболов в сладки води там, тъй като самите местните хора в Кипър и в Гърция са отдадени изключително и само на морския риболов. Нека пожелаем успех на Вадим и да му стискаме палци да извади рибата и да успее да я пребори. Успее да я пребори във времето на състезанието, защото остават 8 минути и по регламент тази риба трябва да бъде вкарана в кепчето. Нашия републикански рекорд тази година за най-голяма риба беше на Веско Василев, шаран с тегло 4,5 кг. Когато разговарях с него, той ми каза, че го е преборил за около 15 минути. Междувременно тук вече дойде и Алан Скоторн, който е рънър днес и помагач на английския национален отбор, както и рънъра на французите, както и може би е представител на още един спортно-технически щаб. Пръчката всеки умее, че се щупи. Рибата е много голяма. Просто самия мач карбона вече прескърца. Аз не бих се очудил, ако в този момент му се спраска върха. Дано е качествена въдица, която успее да издържи. Невероятен финал на световното първенство. Забележителна битка. Мисля, че понеже видях как опашката излезе отгоре, може би това е не чак толкова голям шаран, само че закачен за гърба.
За гърба съпротивлението е огромно. Но сега ще видим. Закачена 1 килограмова риба, закачена за гърба, се опъва като поне 2 кг и половина, 3 шаран. Всичко живо му брои минутите до края на състезанието. Браво! Огромни, страхотни овации за Вадим. Макар и на предпоследно място в вчерашния ден, националният отбор на Кипър ще се запомни на участието си на това световно първенство с тази риба, уловена от Вадим буквално в последните 5 минути. Първото нещо, което направи след като е вкарал в капчето, беше да я целуне. Да, разбира се, това е обичай при риболовците. Виждате как близките и приятелите на Вадим се прегръщат. Наистина заслужава поздравления, страхотна битка, успешен край. Наистина беше един страхотен финал на световното първенство. Получава вече подкани за още един, но няма да му стигне времето, няма да стане едва ли, но всичко е възможно, това е риболов. Но не поймал. Не, 2 минуты оставалось и надо быстро. Да, но он поймал. Нет. Вчера е било по същия начин, обясниха от спортническия екип на националния отбор на Кипър. Той е уловил хубава голяма риба в последните минути, но поне са оставали само 2 минути до края. Той се е принудил да я вади по-бързо и в крайна сметка я е изпуснал. Днес обаче Вадим разполагаше с малко повече време. Той я закачи рибата на може би 8 или 9 минути преди края и накрая успя да я извади сега. Сега прозвуча сигнала за 5 минути, че остават 5 минути до края на състезанието. Вадим е готов за още един шаран. Готов за още един шаран. Нека да видим дали в последните минути да стане като вчера, да му удари още нещо. Виждате, че дори и състезателите от малките страни, състезателите, които нямат шанс да станат световни шампиони, да се класират напред. Няма традиции в този риболов, успяват да ловят. Има какво да покажат и пак могат да направят някоя атракция, която ще се запомни, както тази с този шаран. Аз имах чувство на моменти, че мачовата пръчка няма да издържи. Самите тук може би не се е записал на камерата, но се чу как карбона вече започна да прескърцва под напора на рибата. Сколько килограммов этот шаран для вас? Около 2? Ну, не, кило 200, кило 300. 200, кило и 300. Килограми и половина. Не, наистина не е много голям, но самата битка, която се проведе, беше... Беше много зрелищно, щом ангажира вниманието и на Алан Скотър, и на представители от техническия щаб на Унгария и на Чехия. Наистина прекрасен финал на световното първенство. Вы русский или... Белорус. Белорус. И мы уехали 25 лет на Кипре живем, и сын сделал клуб, организовал клуб. Ето една прекрасна история. Обясниха, че те са от Беларус, но преди 25 години са отишли да живеят в Кипър. Вадим е неговият син, който е направил риболовен клуб. Риболовен клуб и този риболовен клуб се провежда вътрешен шампионат с 18 състезатели. В Кипър имало 21 сладководни водоема, от които вече излъчват националния отбор, който дебютира за пръв път на световно първенство. Да, вярно. Може би ще бъде след последните в класирането, но въпреки това можем да им пожелаем успех. Были на Европе, в прошлом году в Беларуси ездили на чемпионат Европы, в Италию ездили на клубный чемпионат. Да, те до сега са участвали на европейско и на клубното първенство, но за пръв път са на най-високия, най-големия форум, световното първенство за нации. Трябва да кажем накрая, че и в двата състезателни дни беше не просто приятно за гледане събитие, а изключително важно и изключително ценно и на моменти зрелищно, за да достави онова удоволствие на паричарите, което те търсят във водите на нашите реки и язовири. Нека завършвам с това, че радващо е, че Българската федерация по риболовни спортове и град Пловдив
намериха и капацитет, и сили, и желание, и всичко, за да организират този прекрасен световен шампионат тук на Гребния канал. Бих искал да поздравя лично председателя на Българската федерация, господин Георги Михайлов, за чудовищните, невероятни усилия. Повече от 200 състезатели от 34 страни, ангажиране на огромни екипи от съдии, от контрольори, от охрана и какво ли още не. Да кажем, че всичко това беше предшестване от серия зарибявания на Гребния канал. Да, разбира се. Но смело мога да кажа, че до тук, до последните минути на световното първенство, всичко като организация и като провеждане, и дори и като риболов и като калавания върви отлично. Аз мисля, че няма да има недоволни от това световно първенство. Това, което успяхме да разберем от представителите на различните риболовни нации, на участниците в 63-то световно първенство, е, че за тях Гребния канал наистина е предоставил възможността те да направят риболова, който са си представили като истинско величарско удоволствие на световен шампионат. Да, тук условията са еднакви за всички. Виждате, и брега е еднакъв за всички, дълбочината е еднаква на абсолютно всички места. Искам да спомена още съдиите на шампионата. Всички бяха от тези, които се състезават в националното първенство на България. Не бяха се класирали в националния отбор, но тук те бяха наистина на световно ниво. Питаме и Вадим вече е с въдица близо до нас. Вадим, немножко для нас скажеш? Да, на русском. На русском можно? На греческом может. Поздравляем. Для большая битва, которая была с шарана. Ну, с понедельника я уже каждый день ловлю по карпу, по 2. На всех тренировках ловил, только один день не поймал, это в пятницу не поймал. Вот. И вчера поймал на слайдер, и сегодня за 8 минут. Но это бонус, я ждал целый день. Сделал очень большой закорм, все, что было уже за 20 минут. И слайдер опустил на дно, ждал. Ну, надеюсь, что он мне принесет хорошие поинты, очки. Поздравления. Спасибо большое, спасибо. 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 Поздравляю. Спасибо. Вадим, последният герой в нашите филми, които направихме тук за... Тези няколко дни, които работихме на световното първенство. Почти във всички тренировки, с изключение на тази в четвъртък, е успял да улови по 1 или 2 шарана. Вчера е уловил също един. Днес е чакал този шаран до последния момент, цял ден. 7-8 минути, когато най-сетне имаше калвания и успя да го улови. Прави ми впечатление това, което каза той, че е подготвил много добра захранка. Да, той каза, че просто е хвърлил по-голямо количество захранка накрая, отколкото примерно е предвиждал или си е представил, че трябва да храни. В резултат на което е успял да привлече шараните и един от му е клъвнал. Прекрасен финал. Аз предлагам да завършим до тук. Благодаря на всички, които са ни гледали. От мен, аз съм Станил Йотов, с колегата Митко Димитров ви направихме съпричастни вчера и днес, събота и неделя, 18 септември на 63-то световно първенство по спортен риболов за нации. Довиждане и до нови срещи. Довиждане. Остава да разберем и победителите.